Добър вечер, скъпи приятели! Добре дошли в ресторант Копчето. Започва играта Брейнсторминг. Аплодисменти! Тази вечер отново е вторник и сме се събрали, за да се забавляваме заедно, като отговаряме на въпроси и спечелваме, може би, някакви хубави награди. Преди да започна да обясня правилата на играта, ще представя, разбира се, отборите, които ще участват днес. Днес имаме 7 отбора. Кой от кой е по-силни и кой от кой по-искащи да спечелят първото място. Сега ще започна да ги представям отборите. Тук до мен на масата пред диджея под номер 3 виждаме отбор Нимбус. Аплодисменти. Те днес са съставени от 5 дами. Женска сила. Отбор Нимбус ще бъде доста голяма конкуренция тази вечер. На масата до тях, под телевизора, виждаме многобройният отбор на инженерите. Нека ги аплодираме. Те имат номер 17. Цели 12 човека са застанали в отбор инженерите, така че този отбор ще е силна конкуренция тази вечер. Аплодисменти за ресторант Копчето, който въведе за първи път тази интерактивна система за отговори с помощта на таблети. Сега да пристъпим към правилата на играта. Играта е отборна. Отборите вече я познават повечето, но има и нови състезатели, които ще има интересно да чуят правилата. Играта се състои от 4 кръга с различна трудност и различни характеристики. В тях въпросите са различни. Първи кръг е блиц кръг. В него има два типа въпроси. Днес ще има една новост в този блиц кръг, която ще ви обясня по-подробно, когато дойде време да го играем в него. Има два типа въпроси, които носят по една и по две точки от типа А или Б. Посочете верния отговор и посочете грешния отговор. Времето за мислене в първи кръг е 10 секунди само, това се казва и блиц кръг, за да провокираме вашата бърза мисъл и нестандартни бумбане. Втори кръг е с кръга с забавни въпроси. В него отговаряте на въпроси от забавен характер, криминални задачи, логически въпроси и други подобни, които провокират логическото ви мислене. Трети кръг е така наречения класик брейнсторм кръг. В него има също два типа въпроси, 3 от 6 и класик брейнсторм 5 понятия да напишете от зададена тема, като знаете първите букви. И последният четвърти кръг е мистериозният кръг с въпроси с мистериозен привкус, които носят по 4 точки. Разбира се, най-атрактивната част в нашата игра са жокерите. И така, започваме с първия въпрос. Внимание на екраните и на таблетите. Посочете верният отговор. В емисията от 1994 година Васил Левски беше изобразен на банкнота с номинал от отговор А 1000 лева, отговор Б 5000 лева. Посочете верният отговор. Трябва да сте бързи, времето изтича бързо, само 10 секунди на въпрос. Ето го и втория въпрос. Посочете грешният отговор. При кое пловдивско село се пресичат ЖП линиите Пловдив Свиленград и Пловдив Асеновград? Отговор А Марково, отговор Б Крумово. Посочете грешният отговор. Трябва да сте бързи, както казахме, и този въпрос мина. Въпрос номер 4, а той е посочете грешният отговор. Рецептата на кой десерт съдържа и ориз? Отговор А супляш, отговор Б тирамисо. Старт на времето, посочете грешният отговор. Сега продължаваме с пети въпрос. Посочете верният отговор. Как завършва испанската поговорка? Любовта е сладък сън, а женитбата? Отговор А горчива реалност, отговор Б будилник. Старт на времето. Имате 3 секунди. Верният отговор тук трябва да посочите. Верният. Край на времето. Шести въпрос. Посочете грешният отговор. Сега е грешният. Кое тежи повече? Отговор А 250 грама стомана, отговор Б 300 грама памук. Старт на времето. Посочете грешния отговор. Седми въпрос. Посочете верният отговор. Внимавайте тук. В Източна Африка можете да си купите бира Монгозо, която е произведена от отговор А банани, отговор Б жирафски изпражнения. Старт на времето, верен отговор търсим тук. Нямаме осми въпрос, който, както се досещате, е посочете грешния отговор. Сега осми въпрос ще бъде от
Избраната миналия път от отбор Жорой си е тема компютърни игри. Ето го и него. Посочете грешният отговор. На коя компютърна игра е следното описание? Турнирът по бойни изкуства се провежда през поколение с цел да се защити земното царство от магиосника Шанг Цунг. Набират се най-добрите войни, които да победят силните бойци на Цунг. Сред тях са Лу Канг, шаолински монах, Джони Кейдж, филмова звезда, Рейдън, богът на мотелиците и закрилник на нашето царство, Соня, агент на военна организация, Съб-Зиро, нинджа неговен убиец, Скорпион, нинджа фантом и Кабо терорист. Отговора Mortal Kombat. Отговор Б. Grand Theft Auto. Посочете грешният отговор. Старт на времето. Девети въпрос. Посочете верният отговор. Какво по собствените му признания в изказване наскоро е притежавал бившият капитан на националния отбор по футбол Трифон Иванов? Отговор А. Танк, който си карал в свободното време на една поляна в Поликраище. Отговор Б. Боинг 737, с който си летял понякога от Велико Търново до Виена. Старт на времето. Посочете верният отговор. И десетия въпрос. Той е, разбира се, от типа грешката е вярна. Посочете грешният отговор. Кой известен спортист от миналото по-настоящен е болен от Паркинсонова болест? Отговор А. Мохамед Али. Отговор Б. Майкъл Джордан. Посочете грешният отговор.